Здравейте! Ако сте учител и имате нужда от безплатен учителски органайзер, който да използвате през годината, това видео е за вас. Като учители ние трябва да следим за много неща. В един момент тефтерите ни, тетрадките ни са пълни с списъци и информация, която не знаем как да използваме. Затова реших да създам свой собствен учителски органайзер, тъй като през годините съм видял какво работи и от какво имам нужда. Ако искате да ви го изпратя, просто оставете един коментар и ще ви пиша на лично съобщение. Ето го и органайзера. Поставил съм го в тази папка, тъй като това е за мен най-добрият начин, по който може да се съхранява, може да се добавят допълнителни листи, може да се изваждат. Учителски органайзер съдържа 14 вида страници, като сега ще ви представя съвсем накратко всяка една от тях. Това е първата страница от органайзера. Тук може да напишете името си. Това е страницата за задачи. На нея препоръчвам да използвате лепящи листчета като тези. Първата категория е да направя. Записвате нещо важно, което трябва да направите и след това използвате този лист, залепяйки го върху страницата. Има отделни категории за да планирам, да създам, да принтирам, като всяка седмица може да променяте листчетата, за да не се натрупват твърде много задачи. Това е страницата, където можете да запишете имената на учениците. Тук е предвидено за имената на родителите. Тук може да запишете имената на учениците и родителите, за да са ви едно до друго. Това е календар, който може да използвате, за да записвате различни събития, празници, важни дати, тестове и така нататък. Това е страницата, на която можете да запишете седмичната програма, за да си я припомняте. Тази страница е предвидено да запишете рождените дни на учениците, за да си припомняте кой кога има рожден ден. Родители, срещи и разговори. Хубаво е да следим как върви взаимодействието ни с родителите, колко често и за какво комуникираме. Тази страница е предвидена за това. При нужда може да се изпринтят допълнителни страници. Тази страница е предвидена за консултации с учениците. Тук може да записвате важни неща, които да проследявате и кога, кой сте взимали, за да е всичко проследено. Може да се принтира също колкото пъти имате нужда. Тази страница е списък. Тя е предвидена, за да може да отбелязвате различни неща за учениците, като има няколко варианта. Този вариант е само с имена и информация. Тук може да записвате важни неща, като например алергии и други неща, които не трябва да се забравят. Тук е предвидено да има 4 полета за тикчета, като например ако следите домашни, оценки, организация и други важни неща. А тук с най-много полета за чекване, като е подходящо да следим и особено при малки ученици, кога даваме награди, на кого даваме награди, кои тетрадки сме проверили, с каква скорост четат и какво ли още не може да се използва, за да се запише в тези полета. Също може да се принтира колкото пъти имате нужда и да си използвате. Трудности. Това е място предвидено за записване на специфични проблеми на учениците, с които се борите. За да може по-лесно да следите напредъка и да си припомняте на какво точно да обръщате внимание. Например, имате ученик, записвате името му, конкретния проблем, решение до което сте стигнали, датата и през определен период от време проследяваме кое се повтаря, кое е решено, за да виждаме има ли напредък във времето. Какво изпуснаха? Това е място, което може да използвате, когато ученик отсъства, за да се ориентирате по-лесно кои уроци е пропуснал, кои материали трябва да му дадете, за да навакса. Като става дума, за по-важните неща, не за всичко. Отговорници. Тази страница е предвидена за проследяване на ролите в класа. В следващия клип ще ви разкажа именно какви роли има в моя клас и как те улесняват класното управление. Като тази страница предвижда да се проследява кой на коя роля е, за да следим наистина кои ученици се изявяват повече и кои реално имат нужда от повече подкрепа и повече даване на възможност да участват. Класни проблеми. Тук може да описвате проблемите, които се обсъждат общо в класа. По този начин можем да проследим дали има напредък в решаването им или няма. Когато става дума за класни проблеми, засягащи мнозинството от ученици, има добри стратегии, които си струва да използваме. Ако искате да кача отделен клип за това, можете да пишете в коментарите.
Тук съм предвидил да се опише проблема, датата на първото обсъждане, главните участници, идеите, които са предложени, решенията, датата на второто обсъждане и бележки, като е важно да се проследява от време на време как върви. Сгряващи спомени. Това място е предвидено да записвате моменти, които са сгрели сърцето ви. Винаги съм го правил и винаги ми е действал много зареждащо, когато си припомня някой от тях. Тази страница може да ви подейства наистина много мотивиращо, когато имате нужда да отворите и да си припомните различни неща, които сте си записали накратко. И последната страница е бележки. За всичко останало, което не сте открили страница, може да пишете тук. Ако органайзера ми ви е харесал, напишете коментар и аз ще ви го пратя налично, за да го използвате. Само трябва да си го изпринтите и вече да си го сложите в папки, за да ви е по-лесно. Тук в моя профил ще качвам и други такива ресурси, така че ако ви е харесал, може да споделите мнение, може да ме добавите в приятели и да продължим да обменяме интересни ресурси. Благодаря ви! Аз съм Борис и ви казвам до скоро!